И какво става, хора? Аз съм Макс БГ и тук съм в Magmacraft. Това ми е първи епизод. И да. Така, това имаше нови работи в Magmacraft. Така го засечих, казаха, че нищо са реснали сървъра. Аз ще скачам Kid King днес в Magmacraft. Написах отдавна, кажете на YouTube да не го пиша в клипа. Точно сега. И сега ще смятаме, сега ще скачам на PvP. Арейте за 5 PvP-то. Хо-хо-хо. Да. Само, че повечето дебнат е така. Ето като стоят на сейва и чакат хората. Но време е да скачаме. Само малко ми лаги. Чакаме някой фулка да скочи. Първата ни фулка. Не мога го хитна. И отивам до холма да се изпразним. Само да излеем от битка. Ето го. Fire Respect. Аз събирам така главите, защото като няма петка. What the fuck? Доста яка главичка. Половината ми килове това не падаха глави. Иначе сега трябваше тук цялата стена. Не цялата, ама половината ще да е взето. На Crazy Boy вече е на тиквата. Значи, че някаква на Crazy Boy, да. И добре, хора, няма много време и това ще е първия клип. Добре, хора, това беше от мен. До клипа да ви е харесал, беше много малко миле. И да, това ми е хубаво, искам... сега това ще го поканя, другия клип ще ви го покажа по-подробно. И ще ви покажа тук това и... Добре, хора, това беше от мен, аз бях Макс БГ и чао!